Добър вечер, уважаеми зрители! Започва централната емисия на AgroTV. Аз съм Георги Радулов. Следват акцентите. Избран е председател на Земеделската комисия. Нова национална стратегия за училищните схеми в следващия програмен период. Фонд Земеделие изплати над 1 милион 400 хиляди лева по програмата за морско дело и рибарство. Росен Костурков е избран за председател на парламентарната комисия по земеделието, храните и горите. Той от квотата на Продължаваме промяната. До изборът му се стигна, след като кандидатурата на бившият заместник министър Иван Христанов не беше подкрепена от депутатите. Росен Костурков е от Панагюрище и по образование инженер. През следващия програмен период училищните схеми ще се прилагат по нова национална стратегия. В тази връзка вече е преведена тематична междуведомствена група, която в рамките на месец трябва да подготви нова нормативна уредба. Работната група се оглавява от служебният заместник министър на земеделието Тодор Джиков. Ето и подробностите. Схемите училищен плод и училищно мляко са приоритет в европейския дневен ред. Заложени са две основни цели. Първата – да се създадат още от ранна детска възраст навици в подрастващото поколение към здравословното хранене. Втората – осигуряването на пазар на качествени земеделски продукти. Според заместник министър Тодор Джиков, схемите подпомагат и реализирането на стратегията от фермата до трапезата, чиято основна цел е скъсяването на веригата на доставки и получаването на адекватна цена спрямо качеството на произведената земеделска продукция. Новата нормативна уредба ще се базира на широко проучване на хранителните навици на децата и на анализ върху здравословното хранене. В рамките на заседанието представители на браншовите организации изложиха своите идеи за норми, които да бъдат включени в стратегията. Разширяване на таргет групата от ученици до 7 клас, увеличаване на биологично произведените продукти в доставките, както и на стоки, произведени в България, и промяна в грамажите за една порция. От бизнеса предлагат още да бъде заложена актуализация на доставните цени поне два пъти през учебната година и фиксиране на логистичните разходи. Контролът на доставките в учебните заведения, както и нуждата от засилване на образователния елемент сред учащите, също са обсъдени на срещата. Държавен фонд Земеделие изплати над 1 милион 400 хиляди лева на 7 бенефициери по програмата за морско дело и рибарство. От тях 5 проекта се изпълняват по публичните мерки, а останалите са на частни кандидати, чието инвестиции са включени в стратегиите на две от местните инициативни рибарски групи. Най-много средства в размер на 556 000 лева са преведени на Изпълнителна агенция Морска администрация по мярка 6.1. Безвъзмездната помощ се отпуска за внедряване на интегрирано българско морско наблюдение. Община Самоков изпълнява два публични проекта по мярка 0.4 – подкрепа за инфраструктура и услуги, свързани с обновяване и развитие на рибарската територия. Средствата са отпуснати и на общините Бургас и Бяла, както и на Института по океанология към БАН и Сдружение Сини хоризонти. Най-голямата заплаха за българските производители на плодове и зеленчуци е вносът от съседна Турция. Пазарната картина се усложнява и заради решения на ниво Брюксел, свързани с войната в Украйна. Какви са реалностите? Чуйте! До нас е Турция. Турция се превръща в един изключително сериозен производител, благодарение на политиките за развитие. Там, както знаете, няма проблем с климата. В по-топлата част създадоха огромни инвестиции за поливно земеделие. Знаете, че всеки ден между 500 и 700 тира, може би и повече, с земеделска продукция заминава за Европа. И всичко минава, една част остава в България. Достатъчно да просто да гилотинира българските производители. Ние не сме конкурентни с тях. Така че
По принцип тази политика на Европейския съюз, с която стимулира и даде възможност за безмитен внос на плодове и зеленчуци от държавите, които са много близки до военните действия, но в същото време пък не спазват тези регламенти, които ние спазваме, ни поставя в един изключително неравноправен такъв, в едно неравноправно положение и помагайки на тях, гилотинирахме себе си. Е, това е цялата, за съжаление, жалка картина към момента. В условията на променящ се климат, фермерите трябва да реагират с агротехнически мероприятия и доверявайки се на българската селекция. Екип от Аграрния университет в Пловдив, Селскостопанска академия и Националния институт по метеорология и хидрология представиха резултати от Националната научна програма «Здравословни храни за силна биоикономика и качество на живот» на Образователното министерство, както и предизвикателствата, свързани с променящите се климатични и агрометеорологични условия и селекционни решения за преодоляването им. Чуйте акценти от събитието в София. Изменението на температурите до 2050 година с 95% на вероятност спрямо температурите от 61-90 година ще има ето такова представяне и разпределение. Като най-сериозно повишение на температурите ще се наблюдават в централните и източни райони на страната. Те ще достигнат до 2,3-2,4 градуса. Тази продължителност на вегетационния период в някои части от страната ще стане почти 350 дни. Става дума за Петрич и южните райони на страната. В много райони на страната тази продължителност ще бъде 300 дни и над 300. Това са районите на Ямбол, на Варна, на Пловдив, на Карнобат, на Хасково, където трябва да се вземат сериозни мерки за създаване на необходимите технологични решения, които да осигурят необходимите запаси на вода в почвата с нормалното развитие на посевите. В положителен се очаква, че е възможно да има повишаване на продуктивността заради повишените въглеродни емисии, съответно по-висока ефективност на фотосинтезата. Също така има възможности да отглеждаме и нови култури, което е свързано и с по-дългия вегетационен период. Отрицателните, за съжаление, са много повече. Те са свързани с повишаването на нападенията от болести, неприятели и плевели, повреди по културите от екстремни температури, повишен стрес от суша и влага, повишена почвена ерозия, намалена ефективност на пестицидите. И тук искам да подчертая, че за съжаление в реалните условия никога не действа само един стресов фактор и ние не можем да правим селекция само за един фактор. Винаги има комбинация. Селекционните програми са насочени към създаване на нови сортове с добра адаптация към климатичните промени, като те са свързани с създаване на сортове устойчиви на болести и неприятели, сортове устойчиви на случаи суша. Също така през последните години се обръща внимание върху създаването на сортове, които са подходящи за по-малко вложение и почвени обработки, в това число и подходящи за биологично земеделие. Също така се стремим да оценяваме сортовете по отношение на ефективното използване на азота и ефективното използване на протеина, което ще придобива все по-голямо значение в контекста на зелената сделка. Вятърните генератори на електричество допринасят за климатичните промени, вместо да ги смекчават. Това се твърди в проучване, публикувано от екип международни експерти, изследвали влиянието на перките върху микроклимата в регионите, в които са поставени. Учените стигат до заключението, че вятърните генератори затоплят атмосферата около себе си, което води до промени във въздушните течения между земната повърхност и небето. Така атмосферата губи влага, а температурата в почвата се вдига, а това води до по-малко валежи и увеличава риска от засушавания.
Този ефект се наблюдава най-вече през лятото и се усилва от височината на турбината и от размера на перките. През 2019 година беше установено, че за предишните 5 години намиращите се в Германия на сушата 29 000 вятърни генератори са затоплили въздуха с почти 0,3 градуса. Оказва се, че политическите цели за намаляване на глобалното затопляне чрез зелена енергия се разминават с реалността, при която се получава точно обратното. Според едно изследване, проведено от университета Харвард, големите ветропаркове дори са в състояние да повлияят на трансрегионалните въздушни течения с последствия като суши, проливни дъждове и промени във флората и фауната. Ветропарковете са изложени на критика и заради други негативни последствия. Всяка година от перките умират хиляди птици, прилепи и насекоми, високите турбини хвърлят плътна сянка, а звуковите им вълни могат да причинят здравословни проблеми. Освен това, много хора са на мнение, че загрозяват пейзажа. Русия се връща в споразумението за износа на украинско зърно през Черно море, съобщи Министерството на отбраната в Москва. Ведомството изтъкна, че е получило гаранции от Киев, че няма да злоупотребява с коридора за атаки срещу руски цели. Руската федерация е на мнение, че към днешна дата получените уверения са достатъчни. Затова подновяваме участието си в споразумението, се казва в декларация на Министерството на отбраната. В събота Москва временно се отегли, след като руският военноморски флот, разположен в пристанището на Севастопол, беше нападнат от Украина с дронове и понесе жертви. В резултат на най-новото развитие, цените на пшеницата, царевицата, рапицата и други аграрни суровини тръгнаха стремглаво надолу. На борсата в Париж декемврийският контракт на хлебното зърно загуби близо 15 евро или 4% до 343 евро за тон. При царевицата от мартенските доставки беше отчетен минус от 2 на 100 до 336,75 евро за тон, а рапицата от февруарските фьючерси поевтиня с цели 20 евро до 650,25 за тон. Голям принос за връщането на Русия имат ООН и Турция, които през почивните дни водиха усилени преговори за предотвратяване на кризата. Вкусове от Еленския Балкан. За характерните в района гъби, билки, ядки и плодове ни разказва Кристиян Дончев, управител на фабрика за производство и преработка на диворастящи продукти във Възрожденското градче. Прошуто и манатарки има и на други места, но еленски бут и балкански гъби има само тук. Чуйте още. Имаме много неща, които ги има навсякъде. Не се отличаваме с нещо конкретно, което да го има само при нас, да го няма на друго място. Може би се отличаваме с това, че някои неща ги има при нас повече, отколкото на други места и ги обработваме и произвеждаме от тях по-интересни неща. Както еленския бут. Прошуто има навсякъде, но еленски бут е само тук. В много региони има манатарки. При нас е благодет самата манатарка, защото е качествена, вкусна, ароматна, здрава, нечервива. Подходящи са ни горите, но пък, както казах, е кът напоследък. Затова имат ли вина хората по някакъв начин на бране, браконьерство? Има твърде много теории за начина на бране. Повече е свързан с редицата фактори, които носи брането, с изхвърлянето на боклуци, замърсяването на природата, по-трайно вреди и реженето, отрязването на дървета, отколкото това, че режеш с или без пън. Това има толкова много труд по въпроса, който доказва, че мицела се разпространява по различни пътища, а не просто да зачистиш гъбката. Така че със сигурност човека има пръст и в увеличаването и намалянето на много неща. Трюфели има ли във вашия Балкан? Има, да. От няколко години насам трюфела като добив се увеличил стремглаво, върви нагоре. Много берачи има нови, които се занимават само с това и се докарват допълнителен доход доста голям. Това беше централната ни емисия новини. Чрез опцията на сайта на AgroTV изпращайте видеа и снимки от стопанствата си, подавайте и сигнали за нередности. В програмата ни следва публицистика, а от Деси Димова ще разберете какво време ни очаква. Така се разделяме. Приятна вечер!